Народният представител и председател на парламентарната комисия по образование Милена Дамянова представи днес във Враца акценти от проекто Закона за предучилищното и училищно образование. Срещата бе организирана по инициатива на инженер Петя Аврамова и областния управител на област Враца Малина Николова. Интерес към темата проявиха директори на училища и детски градини от цялата област. Основната цел на промяната е достъп до повече грижи и до по-голяма ресурсна и до по-честа ресурсна подкрепа. Защото аз поделих и с госпожа Николова в началото, преди срещата, никога няма да забравя посещението ми в село Баница и Тишевица, тогава бяха едно след друго училищата. Никога няма да го забравя, когато бях заместник министър, защото в училището тогава имаше две деца за специални образователни потребности. Майката на детето беше там, когато аз посетих училището, беше ден четвъртък. И тя каза: прекрасно е, ние сме много доволни от работата на ресурсния учител, но искаме тя да не е само в петък. Днес каза е тук, защото вие сте посетили училището в четвъртък. Искаме тя да бъде ежедневна, искаме учителя да бъде тук. Това е през цялото време, това е целта на закона.